Добър ден на всички! В това видео ще ви покажа, ще ви разходя и с моя блог, в който ви показвам няколко начини да печелите чрез интернет от вкъщи. Има много начини, десетки, да не кажа стотици. Ще ви изброя някои от тях. Affiliate маркетинг, това, което аз правя. Офлайн маркетинг, това са услуги за бизнес и всичко, като казвам, имам предвид не за главно за България, а за чужбина, за Америка, за Англия, Франция. Форекс трейдинг, Форекс се учи за 6 месеца и може да си докарвате допълнително доходи. Най-различните видове на интернет маркетинг, CPA маркетинг, нещата не са толкова сложни, колкото изглеждат. Тук в този блог аз съм направил 7-8 видеоклипа, в които обяснявам тези неща, които аз ползвам, тези методи, които аз ползвам. Аз също се уча, нали, всеки ден отделям поне по час да науча нещо ново. Нали. Ключът тук е за успех е просто да това, което научите, да го пробвате. Някои неща ще проработят, някои няма да проработят, но ето резултатите. Аз използвам три метода, основни методи. Първият е Fiverr, това са права най-различни работи, има специално видео за Fiverr. Ето ми, Саши се влезе в акаунта. Ето виждате тук за някъде един период от година, $952 съм изтеглил вече. Тук имам, те се стеглят някъде 3 дена се чака, после 2 седмици и влизат директно в PayPal акаунта и оттам в DSKS-а или която банка вие ползвате. Общо за една година, около година някъде, плюс-минус, не може да сета точно колко, $260-70 само от Fiverr, от този сайт. Друга affiliate network, която ползвам, е ето тази, ClickBank. Ето виждате за тази седмица от 3-6, където почва, завършва, почва ли там, не знам как го смятат, $119 съм изкарал. В PayPal съм изкарал много работи, от които промотирам, от най-различни такива най-различни продукти, които рекламирам, които директно ми влизат в PayPal. Какво ще да ви покажа? Това са работи, това са неща, които аз си ги знам. Всеки седмица влизат тези пари. Виждате, има по $50 комисионни, по 20, по 20, по 27. Имаше един продукт, искам да ви покажа, който комисионната беше $1000. Без таксите спаднаха някъде с около $80. Работите, не е задължително вие да знаете много добре английски. Не е задължително това, с най-различни степени на владеене на езика може да го правите, дори може да не знаете изобщо английски, пак да го правите, нали? Особено с методите на използване на видеоклипове. Ето комисионната от $1000. Тези неща работят. Няма нищо общо с кликането на рекламки, такива работи. Там парички няма да изкарате. Аз съм направил клипове, просто отделете време, изгледайте ги. Не съм планирал никой от тях предварително как да е. Друго нещо, отдолу ще си остава имейла и скайпа, който иска да контактува с мене. Друго нещо, ако се нуждаете от уроци, курсове, и то говоря платени уроци, курсове, софтуери, специално в тази сфера, които на мен са ми помогнали много, срещу $8 аз ще ви дам сумата и продукти, плюс самите тях. Мога да проверите линка
преди имейлите. Така, това е, пожелавам ви късмет. Тези работи работят. В момента, 2013 година, си изкарват пари от тях. Спокойно може да почнете да правите нещо от тях. Разгледайте видеоклиповете, те дават обяснение за всичките тези неща, които аз в момента върша. А има още толкова много. Примерно, търгуване на уебсайтове. Правите уебсайт за 2 дена и го продавате после за $300-200, някой повече, или купувате имена на уебсайтове и само тях продавате. Нали? От това също се изкарват пари, макар че аз не съм ги пробвал още тези неща. Нали, въпросът е тук, процесът е следния. Учите едно нещо и веднага почвате да го правите. В процеса направен и на вас ви се изясняват работите. Нали? Но си заслужава, нали, за хората от вас, които имат нужда от някакъв допълнителен доход. Заслужава си, резултати ще видят. Аз ви показах моите резултати. Така че препоръчвам, изгледайте клиповете. Ако имате нещо, пишете ми на имейла или на скайпа, където ме намерите. Аз ще гледам да ви отговоря. И късмет на всичките!